вечер, дами и господа. Вие сте с абсолютния телевизионен хит на 2014-та VIP Brother. Както знаете, Людмила Захаджаева неведнъж ви доказа, че е човек, който може да изкара извън нерви и светите седмочисленици, ако реши. Но за нейно съжаление, тя е основен дразнител на далеч не толкова смирен човек. Вече не просто къщата, но и цяла Русия, Барбарс Крим, ще се окажат тясно място за Людмила и Тачо. Точката на нетърпимост отдавна е минала всички допустими граници и покрай скандалните цинизми и обиди, вече има и отявлени заплахи за физическа саморазправа. Тачо е кълбо от нерви, с което почти всички се съобразяват. Даже направо всички, с изключение на екстравагантната дама от Петербург. Люси отвръща на ударите и се изправя срещу разярен бик, от който немалко мъжа ги биха се изплашили. Ако е вярно, че денят се познава от сутринта, представете си какъв ден би ви чакал със сутрин като тази. Ужас, ужас, ужас. Ау! Ден 48. 8 часа и 30 минути. В къщата на VIP Brother цари тишина и спокойствие. През изминалата седмица съквартирантите спечелиха своята мисия. Тази победа гарантира пълен хладилник и мир в кухнята. Предизвикателствата на новата седмица предстоят. Време е всички да се събудят и да ги посрещнат. Доброто начало на деня се оказва кратко. От вчера Тачо е истинско кълбо от нерви. В рамките на седмична мисия Фобии, той и Жени се изправиха пред изпитание, в което чуха какво са говорили зад гърба им Албена и майка й Людмила Захаджаева. Виж колко малко му нужно да си мен. Той много трудно се владее вече. До някакви съвсем дребни неща избухва. Но така използвате Жени жестоко по всички правила. Всички параграфи. Думите на рускинята и нейната дъщеря са на път да възродят една стара връжда. Поводи за разправи в къщата не липсват, особено когато госпожа стихийно бедствие е наблизо. Чакай. По-назад. Няма плеш сутрин. Сериозно? Да. Следващия път ще го сложа на глава. Ще пее вечер, ще пее винаги. Простак не почива от простотия си. Простака просто прост. И сутрин ти и вечер. И през деня простак не се почива. Е. А ти знаеш, че простотия не се измива под душа? Милата, милата. Просто, просто не знаеш какво те чака, милата. Като излезеш в съда, това е неизбежно. Това не е избежно. Само гледай като излезеш от тук. Удоволствие. Да не станеш да си ходиш удоволствие, някъде. Удоволствие. Как ще влезеш? Не ме. Внимавай. Не ме интересува. Чули ме какво ти казвам? Ти разбираш ли? Чули ме. Не ме интересува. Внимавай само като излезеш да не избягаш. Заплахи. Аз да бягам. Да. Аз да бягам. Ще седиш тук до последно. И като си почнал някаква война, ще се довършиш. Война с кого? Да, с мене. Война с теб. Не се занимаваш. Ти само една малка част от общ. Чули ме. Общ. Няма общо. Не ме плюй, не ме плюй, не ме плюй, не ме плюй. Не ме плюй, защото ще излезеш от тук. Чули ме, какво ти казвам? Е сега ще излезеш. Чули ме, какво ти казвам? Е сега. Айде. Е сега ще излезеш. Разбираш ли? Още малко, секунда ти остава. Помни какво говориш. Секунда ти остава. Секунда ти остава. Секунда ти остава. Тя не е вред, разбираш ли ме? Секунда ти остава. Ти разбираш, че тя не е вред. Ма не ме, колкото не е вред. Еми не ми се става с лошо настроение. Искам да ви е хубаво настроението. Ох, само млъкни бе, от качалко такава бе. Млъкни една сутрин, не може ли без твоя глас да се събудим? Да има някаква тишинка. Просто неща, които ми казваш. Толкова много огледала да има тук и да не се виждаш на какво приличаш и какво правиш. Не ти говоря за външния вид. Супер. Говоря ти за това тук къде го имаш. Ти го нямаш. А, виж какво. Казан и всичко само не действа. Чули ме? Това не е хубаво. Нека просто да държиш дистанция, нека ще го излезете вчера. Просто не искам да ставам с гласа на тази жена. Просто повече. Ма тя до сега не млъкна, той майката трябва ми да твоя хонорар.
Ви искам вредни. Добре, защо тя кое е него? Нали те чух вчера какво говориш? Тя де да говори за него. Кое, кое е от всичкото това нещо, което казваш? Абсолютна истина. Ей, клошарко такава. Клошарка, ще вземеш да си купиш нови дрехи, като излезеш. Дано си дали 1000 лева да се напазаруваш малко дрешки, да се поискъпеш, да си купиш сапуни, сапун. Най-обикновено сапун, че си купи. Ще те съсипа, заклем се. Ебе, ти си, няколко пъти вече. Казвам ти го. Да го запомниш хубаво, защото мисля, че го забравяш. Няколко пъти. Мисля, че го забравяш. Не дай ви. Чули ме? Не дай ви, защото на мен това не ме ти, влияе. Ти тук в тази държава няма живеш. На мен тук не влияе твоята дума. Разбираш ли, е тук. Ние с теб различни клас. Тогава не се да се занимавай с мене, бе, ей, Букук. Кой идва тук при нас? Чули ме, какво ти говоря? Така, ти говориш много лоши неща. Както и ти. Как ще говоря, аз въобще не те интересува и не твоя работа. Разбрали ме, бе? Ето тук. Ето тук. Там говори, има жена, общувай с нея. Защо тогава се мешаш в нашите разговори, ми? Кой, не, кой се меси? Защо? Кой се меси в твоята работа? Ти! През цялото време в тази къща! Няма да ми се мешаш не само с мен, а и с всички! Аз имам впечатление и ги споделя. Какво? Ма, ти си го, ще го говориш това с с***ната ти дъщеря. Не с нас! Аз ние не искаме да те чуваме! Не искаме ти да влизаш в нашия разговор. Разбрали ме, бе? Сега. Не дай влиза в мое. Чуй! Ти влизаш в моето пространство. Кое е твоето пространство? Ти влезе в нашето пространство, бе! Букук мръсен долен! Чули ме, бе! Ти говориш за себе си. За тебе говоря. Не усещаш. Букук мръсен, говориш долен, за себе си. Не, колко си отвратителна, направо може не мога. Може би за теб, да. За всички си отврат. Отврат. Това искам да разбере, бе. Разбираш, искам да го разбере, че отвратителна. Ти си най-отвратителният човек, който някога въобще съм срещала през моя много населен с хора живот. Стига ти си говорил. Не си чула истини за себе си. Но това не означава, че няма да ги чуеш. То си кукуруку, бе. Кукуру. То си е освидетелство. Да, ние седяхме 2 часа кротки, то почна да пее песни тематични. Танчо. Измисли да ни дразни. Ла-па-ла-па-ба-пай. Ту-ту-ру-бу-па. Уф. Пак ли искаш при мен? Теглите. Тегли ме. Това е голем. Трябва да излезе един ден да виж как няма да ме теглиш. Какъв понеделник ще ни даде? Ще направя така да си далече не само от мен, а от абсолютно всички. Е там. Ще си бегаш в Русия, нали сте много мощни? Там ще ходиш, няма седиш тук при парцалите и при идиотите. Чули ме? Защото и това му вижда. Няма говориш нито за българи, нито за не знам си какви. Отиваш си там, долу, в Бримишките. Защото там си ти, в Сан Петербург. Къде си ти там долу си била? В подземията. Там живееш ти. Българи са различни. Различни сме, да. Българите тук те посрещаха добре. Гостоприемни са. Слагат ти храна на масата, готват ти, чистат ти лайната. Това сме ние българите. А ти идваш в наша държава да ни обиждаш ние какви сме. Някой да съм обидена. Какви сме ние българите? Още веднъж ако кажеш думата българите, още веднъж ако кажеш тази дума, ще видиш аз как ще хвана за косата. За българи... Ти ще хваниш без да говоря. За българи не говори. Ще видиш ти за българите, не си гледали децата българите. Айде, че тук те търпа от самото начало, какво ми говори за българите. По-спокойно. Шла ми тук, каква нова българин се чуди как да го завърти. Не говори за българи, говори за простаци. Вземи, прочисти уши, за българи не говоря. Кът не ти харесват българите, стави и стие в Русия, ясно ли ти е? Агресия, сутрешна, семейна, вие не сте доволни, ама корекция в себе си не искате да направите. Корекция? Как ще си правим корекция на себе си? Ние сме си супер, бе. За какво? Ние сме върха. Възоснова на какво, на тебе ли? Ами, върха видяхме, върха всичко видяхме. Ние сме уникални, оригинални, готини. Млади, харесвани, обичани, почитани. Ти викаш, крещиш като хистерична жена. Аз седа спокойно. Айде, 3-4, млъкни! Ами още държа фобия. Виж как изпускат парите. Цяла нощ акумулираха тази агресия и злоба. Ма това всичко на фобия за клипчетата ли? Да, да, разбира се. Как съжалявам, че е тук тази неистина. Тя е просто... една самотна, нещастна жена. И аз мисля, че е много самотна навън. Кой ще няма кой такава? Да го погледне, бе. Да. Тя нито приятелки няма. Тя няма мъж, няма нищо. Да. Много дълго ги държи. Дълго, разбира се, защото в целта. Уп! В ябълъчка. Да, мама. Да, мамо, когато болно място натискаш, много боли. Много.
Дами и господа, за Big Brother важи максимата, че винаги може да има и повече. След малко ще се убедите, че това, което видяхте, не е все още краят на скандала и може и по-болни места да се натиснат. Конфликтът стига до неподозирани върхове и предизвиква намесата на трети лица. Жени намира изключително креативен начин да се бори срещу Людмила, като взаимства техники за гонене на диви животни – стенджера и тиган. Кали пък се опитва да приложи вид екзорсизъм, който да изгони злия демон на Людмила от Тачо. А за капак на всички започва новата седмична мисия – психоанализа, в която психоаналитик ще я познайте кой? Точно така! Мама Люси! Шоуто те първо предстои веднага след рекламите по Нова телевизия. Киното сме свидетели на една интересна тенденция. Винаги втората част на хитовите филми е по-неуспешна от първата. В Big Brother обаче ситуацията е коренно различна. Под покрива на образцовия дом, продълженията на скандалите са много по-взривяващи. Особено, когато главно действащо лице е Людмила Захаджаева, положението наистина става умира и трудно. 1, 2, 3 и 4. Общият дразнител Люси обаче успя, макар и несъзнателно, да сплоти до неузнаваемост семейството в криза Жени и Тачо. В тази напрегната ситуация Big Brother поставя новата седмична мисия психоанализа. За никой няма да е изненада, като каже, че главната женска роля отново е поверена на фаталното руско присъствие Люси. Клас! 13 часа и 17 минути. Иво Аръков е един от секс-символите както в новото българско кино, така и в къщата на Big Brother. Актьорът ежедневно полага грижи за мъжественото си тяло, факт, който жените няма как да не забележат. Усетил дамското внимание върху себе си, Иво разказва за спортния си режим, без да подозира, че на хоризонта се появява един истински конкурент. Правя да е спотърсва, правя сте по-широк. Да. Какво? След това, или по-старим от начало, или директно почвам гръб. Не, това за задно, но след това почвам странично. Пред. Пак. Дали и скандал. И след това веднага трицепс. Това, кофички, изтласкане, дъмбо. А иначе широки гръб си го имах още от малък като тренирах. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Плаво ли си, жестоко? Ти си се едно за гигант става, гръбът. Да, ти културист. Аз си такъв иска да ставам. Искаше? В детския ми период. Душица. А я се обърни гръбчето. Браво, Ивчо. Убийц. Така, сега да ви кажа, аз тук, което направих, да. Просто е това нещо, малко да го обърнах тук в стени. Да, да. Първо... Кажи. Първо ставам. За моята фигура, какво е необходимо? Да ви кажа за моята фигура, какво е необходимо. Първо ставам. Закусвам. Принцеси, не, каквото, чук, и, каквото и има, каквото има, закусваш. След това, след това отиваш и сиваш една цигара. По възможност... С макарон. С макарон и порно. Джоджини мъщерка или Джоджини да, ако, ако имаш пари, си направо пушиш. С първото кафе минимум 4 цигари. Миеш си хубаво зъбите и вече започва деня. Бира се отваря. Можеш спокойно да преминеш към пържени неща, към картофки и глупости. Кво дал Господ? Да. След като си вкараш някакво бири, вече излизаш навън. Жойнче. Да, е, това е вече... Премуксозен бюджет. Това е бонус. Широк живот. Вече събираш се с останалите и почвате на нещо по-твърдо. Тия вече тея бири там. След, вече след 1 часа на обяд бирата надува корема. Това са излишни глупости. Сега почвате на ракийка. Със салатка. Или, да, ми със салатка. Може и да не са ръки. Може да е какво, например. До вечера се пият такива уискита, водки и такива. През деня на нещо друго. И сега да ви покажа и ефекта са от цялата избирате си форма и значи или на неговия, или на моя.
15 часа и 33 минути. Докато настроението на момчетата в къщата е приповдигнато, то Тачо от два дни е като буреносен облак. Вчера той дори вдигна високо кръвно налягане, след като разбра, че Людмила Захаджаева си позволява да говори за сина му. Днешната сутрин пък започна с звучен конфликт отново с майката на Албена. Тачо вече едва сдържа нервите си. Госпожа Захаджаева го дразни с всичко, което прави, но това, което го изважда от равновесие, е нейното непрестанно говорене. Ох, бе, Людмила, мокри, бе! Аре, мокри, Верун, ти казвам, че направо ще щепа главата, бе! Мама ти ще е мръсна, бе! Мокри! Макни се от тук, чуваш ли ме? Макни се, ти казвам! Защо ми ви? Макни се, бе! Чу ли ме, бе? Е, Изро такъв долен. Какво общо? Мама ти ще мръсна. Какво общо имаш ти? Дай ми. Та кучка мръсна, ще ти майката, ще ти. Какво става? Направо ще ти откъсна главицата, ще ти откъсна. Няма представ, лъкни ти. А ти също бърбори. Ле-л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 е. Ето повтаряш. И ти повтаряш. Папагал. И ти повтаряш. Папагал. И ти кукови. Папагал. И ти кукови. Папагал. Кукове. Папагал. Това е. Вече всеки път, щом започнеш да говориш, аз ще не говоря изобщо с теб. Какво ми засяга? Просто защото не искам да чувам гласа. Ще ти разбия с***та физиономия, ще мамите да ти дебе. Добре. Не, Маша, за глупо предаването, аз ти кам. Ама, добре, ето, аз ще се резкам с това през цялото време, докато тя говори. И готово! Ще загуба предаването, обаче ти откъсна глава. Так. Казвам ти, ако продължаваш. Аз съм ти майката ти рилива мръсна. Да си къпеш. Татя обаче вече не я понасява. Бате, не мога кам, ти аз не я издържам, заклевам се. Това е луда работа, заклевам се. Това е ненормална работа. Ти ми не пречиш. Имаш проблем. Ти ми не пречиш. А така, без да си изморяваш още. Опа! Давай, Сая. Хайде! Готово. Просто трябва да го... Не, я чувам вече. Няма друг. Аз ще разхождам само с тенджери и стигам. Това е положение. Как да предупредя? Не, просто не искам да я слушам повече и затова... Затова ще си дрънкам с тенджери и стигам. За първи път ги видях безпомощни. Не мога повече психически просто. Психически въздействаш просто. Да я слушам. Това е положението. Съжалявам. Колкото те ме дразнат тук, толкова и аз ще дразна, докато не млъкне тази. Ама какво искаш? Нямам представа какво. Не, ба да млъкнеш ли? Ле-ле! Ле-ле-ле-ле-ле! Ще ми къса нервите тази. Мама ти! Те са просто болни двамата. Но двамата си си нещо не са пред. Не са вред тихо. С нервите. Има още седмица. Да бе, седмица, какво ти става бе, брат, аз не мога да търпа за секунди тука бе. Какви седмици? Стига пъти, ти ме побъркваш повече по мен. Тенджерата, ако търсиш, знаеш. Ще съобразявам аз една седмица, две, три, бе. А**а си майката, той има някаква граница тука бе. Б**а нормалната работа. Не, видите сте по-добре. Стига бе, човек, стига бе, дразниш повече, бе, ти не разбираш ли, какво, отиди им го тропай му на това на главата. Не, сега няма да тропам, аз няма да турмозя квартирантите. Е, ти турмозиш тях, аз ги турмоза тях заради то парцал. Само за секунда. Просто това ще си хода с него вече. Седемнайсет часа и 27 минути. Докато Людмила и семейство Манови водят битките си на висок глас, то голяма част от жените в къщата предпочитат злобните коментари зад гърба. Днес обект на ехидни забележки става Албена Вулева. Блондинката е един от съквартирантите, които демонстрират перфектно поддържано тяло.
журналистката неведнъж е изразявала своята увереност, че превъзхожда в пъти телата на останалите жени в образцовия дом. Тук тренирам толкова рядко. Много рядко. Ма погледни ме на какво приличам. Аз ако застана до тях, да седна се влизали. Аз това, ако тренирам толкова, ще отида на Мис Олимпия, ще взема първо място. Толкова за културист. Време. За културистка минавам веднага. След 7 седмици на разделение в къщата, сега именно формите на Албена стават обект на критика от страна на другия лагер в къщата. Напълня мишки, това ще направи. Понеже не тренира, виж? Да. Страшно напълня. Да. Не беше така. Да. Те само ядат. Изпът. Mm-hmm. Тя специално. Виж, дънките са малко. Mm-hmm. Точно направи впечатление, че е много тук. Да. Защото много яде. Аз се виждам, ти нищо не дадеш, тя нищо не даде. Те редовно. Тя е за 4 или 5 път. Който е паста и тя хапва. Анечка е ялко. Аз много съм се наяла. Аз даже преядал това. Чак много. Даже можеш да няма чак това около. Звиня. Кърно ти. Много интересно, преди няколко дни тя ми каза. За какво да тренирам? Аз се гледам фантастично. Еми, тя не съм чувствие страшно. Няма самочувствие се страшно. Тя не вижда по-далеч от мисля. В момента, в който излезна, това беше за мен много. Първата ми работа е да се осведомя как стои въпроса с картата ми за фитнеса. И да съм там от сутрин до вечер. Просто ще се издуя. Или няма да ни почерпи Big Brother пак пица? За какво да ти черпят пица? Няма да ти дадат пица. Но да ти дадат цена, аз искам само някаква шоколадова торта. Тук, ако не сте разбрали за какво тая голяма порция на Исла. Торта беше някаква гадка. Шоколадова. С херли, как се казва, да. Карамел. Карамелена торта. Много обичам. Аз искам някаква много шоколадова, ама съм много. Гараш. Шоколадов блак, шоколад по средата, шоколад отгоре, карамел. Въстъци, настъргал шоколад. И шоколадов сос. Шоколадов сос. Само шоколад. 18 часа. Няколко часа след поредния словесен сблъсък с Людмила Захаджаева, Тачо все още не може да си намери място. Още малко. Знам какво ти е, но стисни. След като отново изпусна нервите си, Тачо се усамотява в спалнята. Раздразнението му от Людмила през последните дни измести семейните разпри и сега съпрузите играят в един отбор. Жени Кълканджиева е силно притеснена за своята половинка и решава да му покаже подкрепата си. Че ако ми кажеш как би можем да го превъзмогнем заедно, това аз не мога да ти помогна. Не виж, че няма как. Дължни се да ти осигурят среща с... Не, не искам да говоря с никой. Как не искаш? А какво искаш да изпадаш тук в такива състояния? И няма да се виждате, тя се обажа по телефона и говориш от изповедаванията с нея. Ума да ходи, аз тая не ще да говоря с никой. А сигурен ли, че можеш да изтърпиш до края? Без да предприемеш нищо. Маската гледам ти, всеки момент мога да удариш. Другия вариант е да направиш някой микроинфаркт. Това въобще не е майтап. И като стане някой беля, после пък аз ще само обвинявам, че не си ме послушал и че не съм успяла да те убеда. Това не мога да мисля само за себе си. В крайна сметка, аз също съм някакъв фактор в живота ти. Аз се игнорираме, въобще не ми такова. Заради тебе изкачам и такова ми буча и викам. И вече я заради тебе си излагам тук. Искам да си по-такъв. Го решиш просто. Просто приеми, че тя е луда, душевно болна от качалка и това е. Утре някой ще фане, ще пребие на улицата, ще първият човек, който вина си ти. Първият човек ти си е заплашил толкова пъти и си се заканил толкова пъти, че не знаеш къде ще се сервира. Ще трябва да лежиш за нещо, дето не си направил. А тази сигурност дразни хиляди хора.
Ще да мислиш по-такова, малко за в бъдещето. Ти мислиш са на момента. Малко по-късно на помощ идва и фолк-певицата Кали. Тя решава да приложи един нов вид екзотичен екзорсизъм, за да освободи Тачо от напрежението. Стрива да се развият. Какво бе? Какво е това? Аз ще му направя масаж на главата. Не пипай, човека е мой! Обаче с тази опашка ти верно като китайка. Тук си по-нервен трестер. Утаги лесовата му пътта. Измори се това. Айде. Браво! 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 Почини си. Но мисля, че Людмила излезе от главата с времето. Не, много добре се чувствам. Тачето се усмихна. Церемонията ми свърши работа. Абсолютно. Определено. Въпрос е... че ще трябва да я правиш още 7 дена. Ден 49. 14 часа и 40 минути. През последните няколко седмици в къщата на Вип Брадър ежедневно се водят войни между връждуващите лагери. В тези смутни времена настъпва новата седмична мисия за Вип съквартирантите. Съквартиранти, вече седма седмица вашето ежедневие изобилства от конфликти, скандали и жестоки избухвания. Вие сте подложени на постоянен стрес и сериозно психологическо напрежение. Нервите ви са изострени и по тази причина Big Brother смята, че вие се нуждаете от професионална помощ. Big Brother обявява началото на седмична мисия психоанализа. Людмила Захаджаева е един от съквартирантите, който винаги има ясна позиция и дейно участва в конфликтите в къщата. В новата седмична мисия тя получава главна роля и пълна промяна от Big Brother. Людмила, Big Brother смята, че ти можеш да се справиш с мисията да бъдеш психоаналитик на къщата. Людмила, пълната ти промяна започва сега. Как се чувстваш в новия си облик? Не много комфортно, но поносимо. Останах една от всичките. И излъчване, и прическа, и обликова. Една от всичките. Това еднообразие просто ми уничтожава. Сега се чувствам част от масата. Когато беше модерна, точно тази прическа сейшън, масово навлезе на улица тази прическа, тя стана абсолютно ширпотребна. Ширпотреба за мен е изключително болезнено. Ширпотреба много ми смазва. Не се ли чувстваш по-красива? Не. Защо? Защото не съм. Аз нямам природа. Това е една намеса, която си бори с моята физика. Нито съм се родила с червени ногти, нито съм се родила с такава права коса. Специално за цвета мога да кажа, че тази интервенция е просто неизбежна на моите години. Но този образ, който просто ме прави безлична. Безлична. Ще успееш ли да се справиш с твоята мисия да бъдеш психоаналитик? Разбира се, изобщо. Това просто без всякакво съмнение. Съквартиранти, посрещнете вашия психоаналитик, който е нагърбен със задачата да ви помогне. Тя е? О, да. Да,
жена. Много просто. Вот ето да! Е, сега си маса, не делюсь. Съквартиранти, Людмила Захаджаева ще е вашият психоаналитик. Тя е натоварена с тежката задача да върне хармонията в къщата. Тя ще се изправи пред трудното изпитание да излекува постоянно тлеещите конфликти и да възбори мир и разбирателство в изключително изнервения и постоянно връждуващ образцов дом. За успехът на мисията всички съквартиранти трябва да се подложат на терапия в кабинета на доктор Захаджаева. Само част от сега ви казвам, че в този кабинет няма да влезе. Така, Зорница, ти ще бъдеш най-честия клиент, разбира се. Добре. Добре дошла. Добре дошла. Добре заварила. Така. Очаквам с нетърпение, жени. Кажа така, искам да си поговорим. Така, много хубаво. Ама много добре изглежда така. Да, да, барнала съм право. Брате, гнилата ябълка отвътре ще е гнила. Значи няма да влезе гаранция. Що? Сериозно ли? Не сериозно, а напълно сериозно. Ало, кабинета на психотерапевт Людмила. Специалните процедури на Кали за изчистване на аурата, на които Тачо беше подложен, изглежда ще имат временен резултат. Нито шаман, нито екзорсист, нито знахар могат да му помогнат при задаващия се психоаналитичен ураган с марка Захаджаева. Вече усещам как Тачо събира границите на кръвното, независимо, че първи на кушетката пред Людмила ще полегнат най-големите скандалджии на изминалите дни. Камелия Воче, Влади, Кали и собствената й дъщеря Албена. Терапевтичният сеанс започва веднага след рекламите. Здравейте отново, уважаеми зрители! Преди прекъсването ви обещах въведението на Людмила Захаджаева в психоанализата. Методите на Люси определено се придържат към изпитания и подход очи в очи. Част от първите пациенти в клиниката на Людмила са и нейните стари врагове, мафията на домакините, Кали и Камелия Воче. Това вече звучи сюрреалистично, направо невъзможно. Следва епизод първи из дневниците на психолога с работно заглавие «Анализирай това». 15 часа и 50 минути. Време е Людмила Захаджаева да проведе и първата групова терапия в кабинета си. Първите й пациенти са Кали, Камелия Воче, Албена и Влади Въргала. Миналата седмица те бяха главни герои в конфликта за хигиената. Добър ден, още на всички. Аз се казвам Любима. Днес ще беседваме с вас на тема хигиена на отношенията. Искам малко да си отпуснем, малко да побеседваме един с друг, без да активизираме някакви отрицателни или някакви такива побуйни отношения един към друг. Сега с вас ще започнем абсолютно конкретно да работим по един конфликт, който беше реален и се случи в нашата къща. Конфликта започна от тоалетната. Твоята физиологическа нужда била наблюдавана от съквартиранти, след като били недоволни от това как си изпълняваш ти физиологически нужди и ги обслужваш. Коментарият беше много широк, но не беше пред очите ти. Ако може сама Камелия Воче да даде поне малко обяснение на това нещо, което я кара така остро да реагира на нещата, които нямаше да разтревожат човек без вътрешни проблеми, може да сподели тук. Казах, че проблем да понасям нехигиенични хора около себе си. Това е един... Значи си имала опит? Не. А откъде знаеш, нямам, че това ти е проблем? Защото не обичам, когато ми мирише на лошо, така, когато видя мръс на туалетна или мръс на баня, опит? Ме възпира да вляза в нея. Просто се възбуждаш само... Възбуждам се, да, от така, лошата хигиена. А други неща няма да те... Нямам, не. Така. Аз исках да попитам Камелия, кой е момента, в който между нас настана пропаст? Ти постави един човек в ролята на миризливец пред цяла България. Това е лъжа. Защо не намери в себе си силата да дойдеш и да кажеш: съжалявам? Ще ти обясня защо. Защото не съжаляваш ли? Или... Не.
Аз това, което аз само съм изказала, това, което съм видяла. То не се е променило. Никой не го е променил. Ако ти ми кажеш, Камелио, оня ден ми миришеше зверски. И аз ще ти кажа, бе, Влади. Ти си миришала, бе, човек. И точно това искам да ти кажа. Ако се е случило при мен, и аз няма да умра. Аз няма да се обида обаче от това нещо. Защото знам, че не съм мръсна, разбираш ли? Какъв след виждаш за сдобряване? Поне привидно. Знаеш само ли, да запазваме хигиена. В този момент аз мисля, че ние можехме да намерим много по-бързо изясняване на този въпрос, ако той не беше изкарал, не беше избълвал доста псовни. Доста псовни. Сигурно. Аз това го разбрах и го усещам. Така. А намерила път да се извиниш? Проблема беше, че непосредствено след това нещо, в което той искаше категорично да ме убеди, че аз греша относно неговата хигиена. Ако не бяха излетяли майката и така, и така, и така, и така, може би щях да му повярвам и да кажа, Влади, това видях, извинявай, била съм гад. Извини ме, моля ти се, не съм го мислил. Смяташ ли за нормално? Да. Това нещо, което се забелязва като отклонение в лична хигиена, да подлежи на коментар обществен в лицето на Кали и Гигова. Смяташ ли за нормално? Не го започнах аз, този коментар. Значи това тръгва от мен. Знам. Тръгва от една мисия. Аз играех играта си. Аз си седях там и се забавлявах. Защо го направих? Защото се почувствах виновна към това, че обвиних Людмила, че само тя го прави. Исках да видя кой друг го прави. Това, за което ти се извинявам, Влади, е да, ти не си ми смърдял по време на престоя, но когато ти лежа два дни и когато... Един ден! Добре, да, окей, един ден. Извинявам се, аз не съм смятала часовете, извинявам се. Когато ти лежа и когато стана от леглото, от теб наистина излезе неприятна миризма, може би, защото се залежал, съжалявам, че не дойдох сега, виждам на този диван, че правилното е било да те дръпна настрани и да ти кажа, Влади, брат, ходи си, скъпи, че нещо... от залежаването, нали? Това е правилната реакция. Получаваш ли облекчение, когато разнищваме на детали този конфликт? Ами аз мисля, че човек трябва сам да много бързо да стигне до извода, че е сгрешил и да потърси пътя. Ние продължаваме да го разнищваме, защото темата... Еми, защото няма разрешение. Въпрос. Значи няма покаяние. Така, няма покаяние. До момента тезата ще бъде, че той мириш. Виждаш ли тенденция във Вочи, потенциал да стигне до писка? Тя имаше достатъчно време преди да дойдеме до тук. Виждаш ли не? Тя не смята за нужно. Тя казва, аз мога да живея и без него. Аз не получих потвърждение на това, че той е прав. Напротив, нещата се агравираха повече според реакциите, които имаше той, за да отида в посоката и да протегна ръка и да кажа, извини ме. Тоест, ти си обидил значи, и си свърдиш, че другия се обидил. Напротив, не. Миша, ако искаш, аз ще успява да си правиш монолог. Унизите пред цяла България. Лучи, верно. Обаче ти пък, защо ти се ядосваш, край. Аз не съм намерила повод. Аз искам да дойда и да ти кажа, Влади, извинявай, да се формулирам и да ти кажа откъде съм сгрешила, да съм намерила моята грешка. Ако някой човек... Ти настояваш ли за извинение? Или очакваш? Не. И сега искам малко да поговоря за Албена. Албена е тук малко взема участие, понеже тя е с много твърда позиция. Смяташ ли, че с това нещо пречиш на хора? Съзнателно преча и смятам, че не всички конфликти е необходимо да бъдат замитани, преодолявани. Не на всяка цена отношения трябва да се поддържат с всички. Аз съм избирателна към контактите си, избирателна съм към взаимоотношенията си. С това си спестявам много разочарования и негативи и за това си позволявам да съветвам такова отношение и на другите хора. Така, настроиваш ли с тези коментари хора срещу такива явления? Настроивам категорично срещу личности, настроивам срещу поведение, настроивам срещу черти от характера, настроивам тенденциозно го правя. Сега от нашата беседа виждам, че стигнахме до такова мнение, че Лочи оправдава всяко своето деяние. Чакайте малко, своето поведение смята за приемливо и още не е намерила начин или чака от теб някаква специална подача или някакво действие да се извини. Смятам, че конфликта в разгара си. Лочи не си била до край откровенна, до сега си като трелеш, си отбраняваш, оневиняваш, прихвърлиш вина на другия човек, макар че Владо по-склонен към анализа, но пак не може да си овладее до край.
За него, ако ти не си фактор, отдавно щеше да отзвучи това нещо. Разбираш ли? За сега смятам, че тази беседа за вас двете приключила. С вас има да говоря още. Желая ви лека вечер. Всичко приятно и на теб. Благодаря, Люси. Здравей, Людмила. Добър ден. Доволна ли си от терапевтичния сеанс, който проведе с твоите пациенти? Доволна съм. Прогнозирах това, което става. Вочи и Влади още с жива рана и конфликт. Изключително чувствителни и двамата. Малко повече време отделих на този сеанс, но просто като първоначален. Смятам за средно успешен. Бих искала да ги видя по-отделно. 23 часа. След последните елиминации, къщата на Вип Брадър напусна един от най-емоционалните цветни съквартиранти – Зорница Линдарева. Чао! Айде, поздрави навън! Тачко, прогнозите ти! Не можеш всеки път, викаш. Дрежи паяш. За всеобщо учудване, Тачо бе най-тъжен от нейната елиминация. До вчера се карахте тук, брякахте. Сега да, да. Ходи да спиш при Кали. Да. Що ми я се настроих, че излезеш? Тази вечер донесе и много радост за един от съквартирантите. Оказва се, че Лош МС е събрал най-много гласове от зрителския вод. Нещо са харесали в мен. Радвам се, че се забавляват заедно с мен и така. Не знам как да го обясня, но много ми е приятно, наистина. Просто не се промени. Просто не се промени. Остани така. Ти видя, че това правилният път, така остани. Аз какво? Себе си. Не мога да се сетя какво да правя друго. Аз бях върна, че за лошо гласове отново. Аз мисля също за мен. Тая седмица лошо е топ. А за това а, нещо са се объркали. Лошо за това ти казах много год, когато ти номинира. Цялото внимание, да, цялото обсъждане, разбираш? Жестоко. Хубаво е да се номинира, защото се занимават с теб, иначе я те видя в тълпата, я не. Останал съм им симпатичен по някакъв начин, което е супер. Благодаря им определено. Кате щастливото. Много просто сияе. Пълен успех. Аз мисля, че хората са видяли, поне сега това си е мое мнение, ама човек, който се опитва на всяка цена да не влиза в скандали и конфликти по някакъв начин. Ако това са видяли, много ще се радвам да е заради това. И в крайна сметка да се забавляваме с това шоу. Биг Брадър, ти благодари свободно си да напуснеш изповедалната спомена вечер. И аз благодаря и на зрителите също. Не мяра, момче. Ай! Лека куче. Айде. Айде да се лоши. Еми да носа, да не се върти. Да не се върти пак. Резултатите сочат, че Лош МС постепенно се превръща в фаворита на публиката и любимеца на съквартирантите. Но най-обичаните от публиката винаги са и най-голямата конкуренция за останалите, които са се устремили към финала. Биг Брадър се е научил да не вярва на съквартирантските сълзи и усмивки. И още в утрешното ни живо предаване ще разберем дали наистина обитателите на образцовия дом смятат Лош МС за най-достойния, защото ще станем свидетели на ексклузивни, позитивни номинации в къщата.
Този път съквартирантите ще дадат гласа си не за този, когото искат да номинират за изгонване, а за този, когото смятат за най-достоен измежду тях. За днес слагаме точка, но животът в къщата продължава своя динамичен ход. Мисия психоанализа продължава и със сигурност ще доведе до нови катаклизми и изостряне на отношенията. Само ще ви знам, че утре предстои Тачо да влезе в кабинета на Людмила и тяхната терапия ще преобърне мисията с главата надолу. Сега останете с програмата на Нова и поредния зашеметяващ концерт в X-Factor. И помнете, няма начин Big Brother да не гледа и няма начин вие да не гледате Big Brother. От мен спокойна нощ и сънувайте цветно! Муа!